С призив все повече хора да дарят кръв, двама млади лекари от комплексния онкологичен център във Враца подеха инициатива за даряване на кръв в полза на тези, които се нуждаят от нея. Инициативата дойде съвсем спонтанно в нас двамата. Аз споделих с доктор Тодоров желанието си да отида да даря кръв абсолютно доброволно. Той сподели идеята, одобрихме я и отидохме да дадем кръв. Работиме всеки ден с кръв и кръвни продукти, просто работата ни е такава, че това е ежедневие при нас. Всеки, който може да кръводарява, е добре да кръводарява, защото кръвта е много скъпоценно нещо и не може да се произвежда в фабрика или в завод, тя може да се взима само от хора. Хората не ходят доброволно да кръводаряват, според мен толкова колкото би било необходимо. Ако ние с нашия акт, ако сме успели да мотивираме още двама като нас да отидат да кръводарят, за нас това е успех. След трагедията в Северна Македония 14 души бяха транспортирани по спешност в български болници, в които лекарите се борят за живота им. Към момента те са настанени в медицински центрове в София, Пловдив и Варна. Доколкото ми е известно, не са искали нищо от нас. Знам, че обществото откликна. Има няколко стотин кръводарителя в София, Пловдив и Варна, така че към момента, доколкото съм наясно, са обезпечени нуждите. Да, имаме си кръвен център, който е оборудван с всичко необходимо и колегите покриват 24-часова спешност. Те са районирани на кръвни центрове. Центровете от Северозападна България и София работят заедно, така че при недостиг колегите винаги могат да разчитат на другите области. Аз съм от години доброволен кръводарител. Смятам, че това е един акт на добро дело, така че призовавам всички млади хора, които се чувстват здрави на възраст до 65 години, да го направят. Защото наистина се нуждаем от кръв често, а това няма откъде да го купим. Не всеки обаче може да бъде кръводарител. Не всеки има критерии. Трябва да е здрав човек, трябва да няма анемия, най-важното нещо. Но когато един човек е здрав, няма никаква вреда за него, ако направи едно кръводаряване. Най-голямата полза е за тези, които се нуждаят от кръвта. Здравите хора, мъже, могат да дарят до 5 пъти годишно, жените до 4 пъти. Всеки желаещ да дари кръв може да го направи в отделението по трансфузионна хематология към многопрофилната болница във Враца.